Представям ви Наталия Георгиева. Млада девойка от град Ловеч. Завършила професионалната гимназия по икономика в Ловеч. Завършила е бакалавърска висша степен в Варненския свободен университет. В момента учи приложна психология за магистърска степен в Велико Търново. Поводът да се видим с тази млада дама, която има и дебютна стихосбирка, която се казва Мисъл в 5 минути. Самота, че тази вечер в бар Арт, бар Нюанси ще има поетично музикална вечер, където тя ще бъде главна героиня. Хем ще пее, хем ще рецитира, но нека дадем на нея думата. Заповядайте. Здравейте, казвам се Наталия Георгиева, писател, музикант и психолог по образование. Пиша поезия още от рана тинейджерска възраст, вдъхновена от първите любовни трепети. През 2021 година издавах дебютната си стихосбирка Мисъл в 5 минути самота. Освен поезия пише и проза. С музика се занимавам непосредствено по време на започна да се занимавам непосредствено по време на студентските си години в град Варна, като съм възпитаничка на Варненската музикална школа. Стихосбирката Мисъл в 5 минути самота може да се определи като ескизи на душата или скицирана рисунка на това, което се случва вътре в човека, света около него. Размисли за творчеството, за любовта, за границите и отчуждението. Стиховете, подредени в тази стихосбирка, са част от моето духовно търсене като творец. Стиховете, подредени в тази стихосбирка, са част от моето духовно търсене като творец, което се усмирява в тези 5 минути самота, когато душата е разголена. Така искам да кажа няколко думи за поетично-музикалния перформанс в бар сцена Нюанси тази вечер. Той е благотворителен, тъй като заедно с фондация Бикоз организираме благотворителна кампания за набиране на средства за жените жертва на домашно насилие. Няма точно статистика за броя на жертвите на домашно насилие. Въпреки обобщенията, се смята, че всяка четвърта жена е жертва на домашно насилие. Формите на домашно насилие са много и безкрайни, последиците от него също. Всяка жена преживява по различен и уникален начин домашното насилие. Ето защо с фондация Бикоз организираме благотворителна кампания, пак да бъде някакво абсурд, за набиране на средства в подкрепа на жените жертва на домашно насилие. Всеки 2 лева от продажба на моя книга до края на кампанията отиват в подкрепа на фонда за жени жертва на домашно насилие на фондация Бикоз. Фондът за подкрепа на жени жертва на домашно насилие към фондация Бикоз е насочен предимно към организациите, които оказват психологическа, социална и консултативна подкрепа на тези жени, за да могат те по-бързо да се рехабилитират и да се чувстват защитени и спокойни. С това средствата, събрани от тази кампания, ще бъдат събрани и разпределени по отделните организации чрез конкурси. Госпожица Георгиева, нали госпожица сте? Госпожица Георгиева, тази тема е много интересна. Не случайно също имаше в Троян скоро такава една дискусия и се оказва, че много жени има, които са пострадали именно от тормоз, насилие и така нататък. Какво бихте ли ни
ги им препоръчали на тези жени, на тези хора, които страдат от такова нещо, които са изживяли такова нещо? Ами аз като психолог лично бих препоръчала да не губят време, ставайки жертва на своя страх, и ако се страхуват да потърсят подкрепа, това би нанесло. Бих посъветвала жените, които са жертва на домашно насилие, но все още не са потърсили подкрепа, да го направят незабавно в близките центрове или местата, където се предлага подобен тип подкрепа, тъй като това е пагубно, първо за психиката на самите жертви, второ и за самите деца, ако самите жени жертва на насилие са майки. Тъй като, както знаете, психически и физически тормоз се отразява не само на майките, но и на самите деца. И така да повторим, до вечера, в колко часа, който желая и има нужда да се разтовари, да чуе, да си поговорите на тая тема, трябва да дойде. Заповядайте до вечера в 19 часа в бак сцена Нюанси. Започваме, както казах, от 19 часа, като отваряме от 18 часа за гости. Очаквайте прекрасно настроение с красива българска музика и авторски стихотворения. Много благодаря и очаквам, че ще има пълен салон. Много благодаря, аз се надявам.